breaking or break dancing, really b-boying, freestyle street dancing. Занимавам се с брейк от 10 години, бях 6-ти клас и се заребих от мои съученици главно. Като те след това ме запознаха с по-големите, които ги учат, тренират и постепенно навлязох аз в тези среди. Брейка за мен е моят живот. Това е част от моя живот, както казах, и ми доставя много голямо удоволствие, както и е хубаво, в смисъл, обменянето на опит между бибоите или между всички, които като цяло са в хип-хоп културата, е доста готино чувство. Като ми е Monster Tribe и като цяло в началото не танцувах с тях, като учих, в смисъл аз съм от Исперих, живях там, преди да дойда да уча тук, да запиша висше и след като дойдох тук имах контакти на някои от тях, видях с тях, тренирах с тях, харесаха ми и с течение на обстоятелствата ме приеха в кръвта. Бил съм на много джемове, като по единици, по двойки, по тройки, по крута, Seven to Smoke, но точно бройката не знам. Около 20-30, може би 40 състезания.
The drummer's coming. Round two. Има брейкденс в България, но ако трябва да съм честен, нивото е долу-горе средно, като понеже аз танцувам от 10 години и съм запознат с поколението на старите, на в смисъл по-старото поколение, и там доста повече ми харесваше всичко. Имаше по-голяма организация, имаше повече надъхани хора да танцуват, повече крута, повече джемове, а сега тези неща ги няма в новото поколение. Не, че ги няма, просто има по-малка вероятност да се случат. Има и по-малко хора, които са заинтересовани, за жалост, от това. With a raised fist, I resist. I don't burn, so don't you dare risk. A step to me, I'm strong and black and proud. And for this whole dying down. Life in the city's already rough enough. Without some young sucker running up. You don't know me, so don't step. I roll to the right and then bust your lip. Paris is my name, I don't sleep. I drop signs and keep the peace. Here to bust this for better justice. Another dope Scarface release. This is a serious... Чувствам, докато танцувам, свобода. Нещо космическо, което не малко хора биха го усетили. И не мога да го опиша с просто думи. MCing or rap defines speech. What I'm doing right now, no act. Мисля, че скоро стават 6 години при мен. Ако се закачих като бех на 12, на 14 вече реших да се взема малко по-сериозно и... Какво ме накара? Първо беше звученето. Много ме кефеше как изглеждат и звучат. Излъчването, което имаха докато го правят. Последствие вече научих английския. И оттам почнах да разбирам какво казват. Оттам вече си имаш фаворити, групи, глупости, като се вкараш. Аз даже първоначално почнах на английски да го правя, само заради самото звучение. И лека по лека. Аз като цяло бях много малък, бях може би 3 или 4 клас, аз не помня вече. Като цяло влезнах в културата с касетката радио рап. Първата песен е чул Jump Around. Много кеф тогава и оттам насетне яко рап цял живот. Ама идеята е, може би 2 години сериозно се занимавам с момчетата. Тоест, записваме си разни неща, събираме се, забавляваме се и така. Толкова и може би даже 2 години и половина някъде. При мен нещата принципно се развиха по много различен начин. Може би в хип-хопа навлезнах с графитите. Това са още към 4-ти клас някъде. С един приятел се забъркахме в Даскал по графитите. Оттам нататък вече преди около 4-5 години вече започнах да се занимавам с битовете. Покрай битовете вече почна и MC-инга. И ето ни сега тук вече. От 2 години сериозно се занимаваме. Тази година вече се натрупаха няколко участия и така вече. Надяваме се да върват напред нещата както трябва. Първото трябва да си истински. Като особа, смисъл като личност. Най-вече. Това да си истински е много криво разбрано по принцип. Ето до някъде MC-инга е да опознаеш себе си до някаква степен. Замисли си, Кобале, това е рапа, MC-инга конкретно е начина, по който човека допринасящ или част от конкретната култура изразява себе си. По-скоро душата му се изразява в рими и се опитва да го определи. Това е начина да изразиш себе си, когато си част от тази всеки го разбира. Кой прави пари от това, кой ходи по участия, не знам.
ти кажеш това, което мислиш и чувстваш, и хората, които са съпричастни към тази култура, му се кефат. Останалото вече, което ти трябва, освен да имаш какво да кажеш и да си видел, за да го кажеш, е да имаш умението да го кажеш. Ама това си идва с практиката. Това е... Хиляди пъти съм го казал, това не е талант. Никой не е почнал като пълен изрод. Всички са римували фейка на Джамейка, бате, ама Да, се точно. стигнало до некъде. Трябва да се вдига нивото и точно това е... Винаги може още нагоре, защото тази култура жива много години вече и Това смея ни е твърдя, идеята, че... да запазим тази култура жива. Откъде на къде мина, от кафе на кале, почна римитера, където той още сера в гърне стила ти е 7 по 2, докато му е 7 по 100 поне. Демек си празен като тинейджърско портмоне. Господ не, но идентични са ни силите, с здрав рап, който направо вика са жилите. Корав трак, който подиграва дебилите, не познават враг, твоите хора сте на път да видите. Искаш хип-хоп динамит, аз съм запален фитил, бих оприличил рапа ти с епизод на Али Макбил. Рапа ми е бруталния филм, като пустинен мираж, се носи на нудистки плаши си видял Ники Минаж. Липса с 3 години стаж, не се прави на играч, ти пътя по закъсмет, цено е комино чистач. Господи хероинов джаскач, биде пръснал безплатно, след то сайфари и монахините се кръстят наобратно. Хип-хоп една култура, 4 елемента, в тях всеки един от нас е отдаден на 100%. Най-здравата структура, поемам ангажимента, върти се старата лента, еби го продуцента. Потъпи изпълнители, прази нашите пълнители, за миг дори се молим поне да останете зрители. Думите за ценители, трепет местните жители, с една идея нагоре, пита мисълта ни следители. Предлагам на всеки многознаещ хип-хопър да му запушим устата с много див копър. Дори да са пред мен съм по-добър в пит-стопа. Виж скока, хит-строф, убивам новия шит в хип-хопа. Българският Хичкок, наподобяващ Кличко. Това съм аз, супер скромната личност. От 5 час, чудовището митично, излъчваме на живо от гробището на Криско. Няколко бара хед за то, дето е баба хопа, сонко отваря скоба. Стилът ти слага в джоба, комерциална подлога. На фона на кална строфа, катастрофа, оставам над закона, само два фалкона. А този дето е дошъл на бато на празен стомах, това заплаха ли е бе брат, олеле, умрях от страх. Не си вдигай самочувствието се тънки базик, изгоднели рапъри храня с техни глътът език. Как се чувствам на сцена? Как се чувстват те под сцената? В смисъл, той е един вид. Точно това е нещо като моята теза, това е циркулация на енергия. Това е както пример, най-малкият, най-простия пример. Фристайл батали. Ти скачваш на сцената, има една огромна тълпа пред тебе и ти знаеш какво трябва да направиш с нея. Ти казваш нещо яко. Поради причината, че тази огромна тълпа от хората очаква да го направиш. Да се Очаква от теб концентрираш да го върху направиш, церемонията. Да. Когато ти го направиш яко, какво следва? Следва крясък, хората викат. То крясък е самата циркулация на енергията. Те ти я връщат по този начин. След като те извикат на това, което си казал, оп, реакцията, връщаш. Въртележка. Ти как се чувстваш на сцената, Цак? Аз как се чувствам на сцената, мале, не ми разправя човек. В смисъл, много ме е яко, аз наистина не съм предполагал, че толкова скоро ще изкочим на сцена и ще узнаят някакви хора и ще направим примерно няколко порядъка от лайфа да Ние даже по лайфовете още не бем пестите, които сме изкарали. Ние, докато си говорим, копале, представяш ли си, ако изведнъж следващия момент се случва, брат. Вземи това рутене. Ама наистина енергията е много яка и когато съберат повече хора да я предадеме на тия хора, това е много яко. В смисъл, наистина звучи клиширано, обаче има енергия. Който се е качил на сцена го знае и няма какво да го казвам, в смисъл. Ти как се чувстваш, Кириле? Аз принципно на сцена всеки път, като преди да се кача на сцената и се чувствам много сдухан, честно ти кажа. Ама наистина се чувствам мацки сдухан. Изобщо едно такова ми е сега да не си забравя текста, да не стана нещо, някой гаф. Гледам някакси по-така. Обаче в момента, в който се кача на сцената, като изпълниме вече, като е моят ред да изпълнявам, оттам нататък вече нещата се променят. Нещо вътре в мене, идва ми настроението, адреналин има и буквално нещо вътре в тебе се променя и ти ставаш друг. Опитваш се наистина да предадеш това, което Филип каза, опитваш се да предадеш всичката енергия, която имаш. Колкото и да е тя. На цялата публика, на всеки един.
Или трябва да вляза сега или имам още 10 тук? Скоро доцепиме тегави типове, докато гледаме да не ни пипате двама оцелели от редките видове, защото си вземате всякакви шитове, леко забиваме тупаници като ММА. Живота ми е далеч от роман на Хемингуей, или за млад Мерин Джей, 24 се определям, хип-хап shit everyday, ще взема да те застрелям, не дай да ми викаш хей, че няма да те намерят, осъзнай се, бате, глей, дори лелките ти се смеят. Не съм като Мартин под прикритие Бор-двор. Името ми е Кирил и съм вулгарен като Боргор. Вирея в небесата, аз съм птицата Кондор. Убивам рап еквивалента на един тон тор. Викат ми Боктор, защото съм муд чук. Владея Мордор, зъл съм, идвам с груб звук в моя отбор. Викат ми Клинт Иствуд, заплаха за хората, точно като Бигфут. Римите са като София, растат, но не стареят, заедно с моята философия. Знам, ще оцелеят, криви и долни, като на рок от Хелта с Хелта. Били сте много болни, още повече ви свалям Хелта. Давам гаранция, че слагара излязам от виц. Ще ходи на вакансия в концлагера Аушвиц. С мен да се пробва си е безсмислен залог. Професия нова след сайфър, на работа съм патолог. Зарибяваме с бумбап и нова римова техника, но те не разбират поради причината, че слепи са. 80% са, половината рапенца са. Ясна им е грешката, че са си дали до пенцата, момченца. Омръзани от вашите претенции, не важи да правите рапове, не сте важите клечки. Даваме съвети за спане с едно отворено око. Сифаме толкова храна, че после на нормено тегло. Оплитате думите, бутаме кулите, взимаме сумите ваши, разсичаме струмите гласни, защото сме твърде опасни. Като влечугите хапаме другите, защото не сме тървопасни. Тук сме готини хора, ще те пребием по-братски. Имера, криворазбрания поет, стария проклет с извънземни знания. Заед вади сабия за теб и ти разсича бавния проект. Убива цялата ти слаба армия за кеф. Само послания се изливат насам и натам. Кои са грешни, кои са правилни, вече това е според разбирането на човека, но... Всеки си има свой интерес. Да, разни хора, разни идеали. Като цяло се Празни опитваме хора, празни идеали. Извинявай. Опитваме се да предадем послание, което в нашите очи не е грешно и предполагаме, че е нещо, което може да помогне на хората, нали, от собствен опит, изпитали или не. Оттам нататък вече как се разбира, не знам. Бъди истински и не бъди тъп. Защото глупостта е най-тежката болест. В смисъл, мани всичките глупости, които говорим и целият хранеж, който се изсипва, покрай него си казваме това, което мислим. Смятам, че по най-минималния начин, поне по този начин допринасяме против простотията. Да може, ето, примерно, по-малките слушатели, защото нашата аудитория е по-млада предимно. В смисъл, поне лично моята фен база са мои набори и малко нагоре. И точно тези хора по-лесно се влияят, особено от изпълнители. Както половината генерация в момента слуша Криско, тя слуша имате ли хапчета за моите братчета, отива в Шугър, примерно, и не знае как и кога се е прибрала. Ние държим общността, която ние ни слуша, поне да не е такава. Аз искам да добавя точно по този въпрос. Това, което Филип каза, аз също съм съгласен. А и другата идея ми е да покажа с това, нали, че в смисъл български език е много готин и трябва да си креативен, трябва да се развиваш, трябва да мислиш, трябва да живееш, да дишаш и така нататък. И той това каза, че глупостта е много тежка болест. Кофти е смисъл, като си спрял хората, защото кофти рад повечето. И ме ми натежава понякога, ама нека да не бъда много крайен, нали, защото все пак това ми е, как да ти кажа, доста болна тема ми е културата, ама все пак всеки да слуша каквото си иска и така. Ама ако има да се кеф на нашия рап хора, сям кам пис, респект и много любов. 3. Graffiti art, all burning, bombing, tagging, writing. Now you're learning. Аз, откакто съм била малка, винаги нещо ме е карало и съм искала да рисувам. Даже доста малки дечица, нали, си искат да рисуват по стените. Те не са ми давали. Аз после, като станах по-голям и разумен човек, си рисувах само там по предназначени места. Закъснявам за час по рисуване в 8 клас. И влизам здравейте господин, че не знам си какво. И господина, точно тебе те чакаме, ти ми трябваш сега. Ще рисуваме графити и според мен ти най-добре ще се справиш. И аз верно пък от
в нашите набори се справих най-добре и после ти ми стане готино, исках да го правя. Yo, I'm sitting in my home yard, checking out some pics of my own art. Never been docile. 4 panels this week, it's hardly been a slow start. But fathom what's next, there was no chance. I hear my blower go, so I answer. My bro's like, yo, do you wanna go Grove Park? Heard it's a dope yard and there is no guards, plus there's a hole marked. So getting caught, man, yeah, I swear there's like no chance. Opportunities like these be, they won't last. Put down the phone slow, but I roll fast. Holding my tins, lost them crisply. Take 3 slugs of whiskey, grab green bubble swiftly. Take ham, love the picky, run station, bunk train slickly. No tickets, bro, yo, so don't ever take the mickey. Go from Herne Hill to Bricky, then onwards to Vicky. Got there in about a jiffy, step off and I link them quickly next to the freshest, the chippy. Get some chicken from the chippy, then I step on with the mission. At the time it was the bestest decision. We wanted rep and recognition. Като бях ученичка не съм рисувала много с прелъве, защото нямах толкова пари. Ама си бъркахме някакви неща от аптеката, си купувахме разни работи и си ги бъркахме и си ги пълних маркерите. И така от училище, от 8 клас. В началото си много надъхан, искаш да отидеш да нарисуваш там нещо. И с ентусиазъм и адреналин. И като почнеш да рисуваш, малко по малко се отпускаш и ти става хубаво, става ти приятно. Повечето хора ми харесват как рисуват. Всеки си има нещо различно, в смисъл по някакъв различен начин не рисува. Всеки си има свой стил и като цяло оценявам и другите. Double F-I-T-I, bust your fist in the sky, cause graffiti won't die, and that's no lie. We got the G-R-A, double F-I-T-I, bust your fist in the sky, cause graffiti won't die, and that's no lie. We got the G-R-A, double F-I-T-I, bust your fist in the sky. Yo, we switch the platform, train screeches in like nails on the blackboard. Step up on the train and catch blams on the back door. These are the black marker stains that your fams are taxed for. Yo, but fuck the tax, man, I save my cash for a fat draw. 10 pints of Stella and a cab to my girl's door. But that's another night, we're on for the graph war. Busting out the stars from the London to retro. Holding my tins in a bag set from Tesco. No cam takes pics, face is wrapped with the vest, yo. I'm on the track, see the train, get my paint out. Clocked in the first 2 minutes, cause it's hot now. They're screaming best stop now, before we let the dogs out. One clown gets gripped, I'm like, get the fuck out or duck down, it's all going nuts now. Don't wanna get caught or get munched by a mutt's mouth. One mate ducks down and hides like no one's there. BTP man comes, clocks with a potent stare. Don't spot him but sees me duck like a... Как може това да е престъпление? Примерно аборта да убиваш хора не е престъпление. В смисъл, правят си войни, гърмат там някакви бомби, всякакви работи, пращат войски, невинни хора убиват. Това не е престъпление, това си напълно нормално нещо, ама графитите е нещо много опасно, човек, и много трябва да се пазят хората от графити. Имаше една статия, някакъв човек разправяше, че това са някакви сатанистки неща. Че някакви тия хора, дето правят графити, поставят някакви като магии, са им таговете и такива неща. Значи тия работи, как може хората да си ги мислят по този начин? На мене ми е странно, аз не го разбирам това. Супер странно ми е, не го разбирам. For that graffiti art crime. Train line kings that inspired these rhymes. What are these things that I talk about? I used to be that kid hitting the tracks. On track. Long before I ever started to rap. Long before I ever started to rap, and that's a fact. Man, I wish it was back in the
days when I was 16 years old with all those cans of paint. Shit, those days were great, and though my memories fade, I still got my sketches and tags all over my page. Remember, man, we used to cruise the line, taking our time, doing that graph art crime. Such a passion of mine, always had the marker pen, art line, fine line, a Posca pen, man. Remember them? The old Hatashis used to cover them all, but more than anything, love writing my name up on the walls. Didn't fall short, considered myself an artist, and always let loose when I was fucking retarded. Tags locked, did heaps of graphs and throwies, had fucking wars with other crews, VK can still blow me. A showy little kid playing with cans, and if you never sprayed a wall, then you wouldn't understand. Hands up for that graffiti art crime, train line kings and inspired these rhymes. I used to be that kid hitting the tracks long before I ever started to rap, and that's a fact, man. Hands up for that graffiti art crime, train line kings and inspired these rhymes. I used to be that kid hitting the tracks long before I ever started to rap, and that's a fact. Хората могат да говорят, могат да обясняват. Аз, примерно, не мога да обяснявам така добре и мога да рисувам нещо и я си трая. Винаги е 1% талант и дори 99% са работа и усилие и постоянство. Не мога да решиш, днеска съм това, утре решавам, вече това не ми е интересно. Ако ти идва от душата, нали, прави го. Ама ако го правиш на сила, по-добре се занимай с нещо друго. DJing, we ain't playing. You know what I'm saying? По принцип, още от 98 ми беше в младежкия на парти. То беше техно, ама аз пусках електронна алтернативна музика в другата зала. И много се заребих. Направо не можах да повярвам, че хората се изкефиха и продължих доста натам да пускам само алтернативно. Класиките. Fatboy Slim, Chemical Brothers. Но 2002-2003 много се заребих по брейка и по фънка. И исках да ставам много брейкър. Само че грам не ми се отдаде. Не един хеликоптер да можех да направя, пък ало ли някакви други челни стойки, черове, дела сол. Но пък музиката много ми допадна. А пък отделно си бех заребен по хип-хопа, брат ми беше много голям фен, 94-96 беше изкупил всичките касетки от Videotone, всичките албуми на Ice Cube, Ice-T. Там каквото беше гледал, Wu-Tang, Sonic, Naughty by Nature, Run DMC, всичко. Гекстър още го не знаех и Гекстър го открих 2003-та. И 2003-та вече много се заребих по Гекстър и разбрах, че много траковете са му взети и от фънка. И там вече това ми допринесе да слушам още повече фънк и хип-хоп. И така, и реших, че може би това ми е за напред. С това искам да се занимавам. Искам да им показвам старото и новото как е направено от старото. Преди 3 години грам не ме влечеше новия хип-хоп и защо го не слушах. Приказах на всичките, че има толкова стар хип-хоп и толкова много музика, че ми трябва още много време докато я слушам. Но пък изгледна Action Bronson, Ghostface изкара много як албум, DJ Formatter сцепи, ето Joy Badass, Бруклин. И почнах малко да послушам. Което сега, да не повярваш, тук 2014-2015 предимно 70% ми е от нов хип-хоп и много малко олдскул, което гледах предимно да е само олдскул. Хип-хопа, винаги първият ми спомена за хип-хопа как отидех на Дуран Колек 94-та година и извадиха 36 Chambers на Wu-Tang и нас, и Illmatic и ми ги пуснаха и аз ги слушах по цял ден, не знаех какво става и ги слушах и ми беше много яко.
И много се зарибих, просто ме докосна. После с времето това, което пусках алтернативната музика, просто исках да се развивам като диджей, затова но през цялото време съм си слушал хип-хоп. Но вече 2006-2007, когато се зарибих като цяло да пускам само в хип-хоп и фънк, и като открих семплите, акапелите, битовете, тактовете, всичко. Например, мога да кажа любимата ми рима на Q-Tip от Excursion, Back in the days when I was a teenager, before I got a status and before I got a pager. Това е за мен невероятно, всеки път като го чувам настръхвам. По принцип това е музиката за мен, като ме накара да се настръхна, значи е за всички. Хората трудно я разбират, но с времето, като настръхнат и те ще знаят какво съм се опитвал да направя. Като съм зад грамофоните ми е доста добре, доста зарибяващо. Не, просто мен си ме влечеше като малък, исках да стана диджей. Аз още като малък си гледах в MTV по цел ден, филми, всичко. И исках. Може би музикал, аз в училище съм бил мега зле. Ама в училище им носех само музика и филми, им предлагах на всичките и те всичките си мислят, че аз. Лошия човек, а не те. Защото те не искаха да се обогатят, те си мислеха, че точно тогава беше Петра, като хищна хиена, устремена. Аз им предлагах бахти яките неща и те си викат какво? What you gonna do? Какво това? Мага за тук, ние си служиме Петра. И беше супер смешно, но нали, зад грамофоните. Много ми е яко. Много продължавам за да направя. Като цяло от малък любими диджей нямах, но от 2003-та с фънка, диджея, който ми даде всичко това беше DJ Shadow и DJ Cut Chemist. Следех ги, всичко, каквото изгледаше, направо го изяждах и го слушах по 1000 пъти, защото ми беше много трудно първоначално, докато тръгна да ги разбирам, но след като почнах да разбирам, разбрах, че те хора са ментори. А сега в момента най-големият ми ментор от всички е, може би е смешно, някой ще каже, че е смешно, но Марк Ронсън. Марк Ронсън е уникален диджей, музикант, всичко. За мен е... Марк Ронсън и от диджей формат в момента са най-големите диджеи, които много искам да ги викна и да ги слушаме на живо пак в България. Half a pack of cigarettes. Half a pack of cigarettes. Half a pack of cigarettes. Pack of cigarettes. And we're wearing sunglasses. We're wearing sunglasses. And we're wearing sunglasses. Така съм човек, че да си намеря нормална работа е много трудно за мен. Хем те разбират, че аз не искам, хем и аз не искам. И какво друго ми остана? С хобито си да си продължа напред, а много съм щастлив, че го имам това хоби и много съм щастлив, че мога да се развивам напред с него и затова ми е супер и затова продължавам напред като диджей.